Здравейте, приятели! Днес ще ви задавам въпроси, а вие ще ги пишете в коментарите. Ще ви питам, кои футболисти най-много обичате? Меси или Роналдо? Само напишете в коментарите и аз ще проверя. Какво сте написали? Който е за Меси, да напише в коментар, който е за Роналдо и той да напише. Така. Продължаваме. Това са само Барселона и Реал Мадрид. Ще ви кажа сега за Пари Сен-Жермен или Челси. Кой избирате от двамата? Пак го напишете в коментарите. Аз ще проверя. И ви казвам кои от двамата футболисти ще избера да кажа. Златан Ибрахимович или Еден Азар. Изберете един от двамата и напишете в коментарите. Сега ще ви питам за Борусия Дормунд или Байерн Мюнхен. Двамата футболисти ще са Марко Ройс и Робърт Левандовски. Така, нека да се сетя. Ще ви кажа Байерн Леверкузен или Шалке 06. Матип или Бентури Керс. Изберете един от двамата, аз ще ви проверя. Хора от Бундеслигата казах. Ще избера от Висшата лига 2 отбора. Висшата лига Хъл Сити или по-скоро Саутхемптън или познайте кой? Лестър или Саутхемптън. Саутхемптън и Лестър ще ви кажа двамата футболисти точно на мига. Двамата футболисти, които ще ви кажа са Джейми Варди и Грациано Пеле. Да. Ами хора, това беше от мен. Абонирайте се, дигайте палци нагоре и до скоро.